господин Проданов, предложен меморандум, отказан меморандум. Какво се случва в държавата? Ми, това, което се случва в последните 9 месеца в Яко Пазарлъци, това е, но не са притеснявайте, тия ПТДБ са добри, така че ще отстъпят. Какво биха направили според вас? Всичко, каквото им каже Борисов, запомнете, ако това правителство падне, то ще ще отстъпи Борисов. Иначе, тези тук с Никиновия Борис ще направят отстъп, така че ще да се подредят. Дали ще се подредят или отивайки отново на избори и продължаваме промяната, ще бъде удушения политически труп, както го нарекоха други политици вече? Аз ви казах, дали ще се отидат на избори, зависи от волята на Борисов, не зависи от тяхната воля, както ви казах, те ще направят всичко възможно, така че да останат властта под благовидната форма, че правят отстъпки в името на народа и в името на неговото добруване, ще отстъпат, така че ще направят това, което Борисов и Пеевски им казват. Какво ще се състои тази отстъпка? Те предложиха 50% на практика от цялата държава на ГЕРБ-СДС. Това беше отказано малко ли? Това е циничното поведение. Значи държавата не е парцел, който да се разпределя. Баницата, която те се опитват да я разпределят, но всъщност си спомнете какво говорих преди изборите, че гъртат Борисов, че ще го откажат, ще го вкарат в затвора и така нататък, се разделят, парцелират държавата заедно с този, който щяха да изчекат. Но не успяха да го направят крайна сметка. Аз ви казах, ще направят всякакви компромиси, само и само останат във властта, което е циничното и което е предателството срещу хората, които бяхме на площада, които искаха промяна, всичко с тази промяна приключи. Ще успеят ли обаче да останат във властта, след като сме свидетели назад във времето на доста партии, които вече отпаднаха, дори не се същаме за имената им? И за политическите им лидери. Това е проблема на... Които са работили с ГЕРБ и това не е проблема тук в България. В последните години много идваха да ни спасяват. 2001 година дойде царя да ни спасява за 800 дни. Спомняте се и спасили. След това дойде Борисов да ни спасява. Той вече ни спасява повече от 15 години. Тези древните Волен Сидоров, Бареков, Възраждане, Яна Янев и така нататък, но и въобще не ги смятам. Между другото, мисля, че единствено в България е възможно да създадеш политически проект и един месец след това той да бъде първи на изборите. Тоест, имаме примери с Итана, имаме примери с ПП. Те бяха създадени един месец след това, спечелиха избори. Тоест, чисто политически в нормалните развитите общества има партия в ляво, има партия в дясно и има нещо либерално в център. И по този начин обществата се управляват с неясна политическата отговорност. На това, което се случва при нас, ние постоянно чакаме някой да ни спаси и виждаме как ни спасяват. И какво предстои в крайна сметка според вас, БСП, ще отидем ли на избори 2-1? Вижте, в ситуацията, в която сме изпаднали, ръководството на тази позорна сглобка за държавата е полезно да отидем на избори. Но както ви казах, дали ще отидем на избори, зависи единствено и само от Борисов. Благодаря. Аз също.